Ето какво добавихме в Smart Test за новата учебна година. Имаме нов тип въпрос, липсващи думи, който подходящ за всички предмети и най-вече по чужди езици. Вече може да добавяте логото на училището, когато принтирате теста. Можете да маркирате отговорите на учениците, например ако отговорът е есе, може да задраскате текст, както и да оставате коментар на определени думи. Smart Test може вече автоматично да създава чертежи от описанието на задачата. А освен крайната оценка на ученика, вече може да виждате оценките в различните секции. Можете да използвате вече изкуствения интелект ChatGPT, за да вмъквате въпроси в Smart Test. Ето как изглежда новият тип въпрос. Учениците трябва да попълнят верният отговор в празните пространства между текста. Например, на първия въпрос по български трябва да попълним правилно определителния член. Вторият въпрос е теория по математика, а третият е по английски, където учениците трябва да попълнят правилната форма на глагола. И когато тестът се реши, Smart Test автоматично проверява и дава оценка. Ето как можем да добавим новия тип въпрос. От падащото меню избираме опцията липсващи думи, въвеждаме заглавие, например попълни липсващите думи, а тук долу въвеждаме текстът с отговорите. И за да изберем кои думи да попълват учениците, трябва да маркираме думата и да натиснем бутона Добави. Като в полето може да използваме наклонена черта, за да кажем, че има повече от един верен отговор. Ето как изглежда въпроса и при принтиране. Виждате, че Smart Test автоматично добавя точки на липсващите думи. А тук имаме нова опция за показване на информация за училището и логото. Ако тази опция не е активна за вас, пишете ни и ще я активираме. Също тук вече повишихме максималния брой групи от 10 на 30, така че наведнъж може да генерирате 30 различни варианта. Ето как става и маркирането на отговорите на учениците. Тук имаме примерен отговор преразказ. И ако искате да задраскате дадени думи, трябва само да ги подчертаете и да натиснете този бутон. Ако искате да оставите коментар на определен текст, отново трябва да го подчертаете, да изберете бутона тук и да оставите вашия коментар. Като учениците също ще виждат тези маркировки. Автоматичните чертежи се създават от заглавието на въпроса. Например, ако напиша лицето на триъгълник с страни 5, 7 и 9 см и виждате, че триъгълникът автоматично се показа. Може да използвате и готови въпроси. От страницата Моите тестове изберете бутона Копирай тест, в заглавие напишете автоматични чертежи и копирайте този тест в вашия профил. Тук има различни въпроси, които може да променяте и да вмъквате в други ваши тестове. Ако тестът ви е разделен на секции и отворите резултатите на учениците, ще видите новия бутон Оценки по секции. Когато го натиснете, ще видите оценките на всяка една секция в теста. И за накрая, ето как може да използвате изкуствения интелект ChatGPT за създаване на въпроси. Тук аз съм написал създай ми тест от 5 въпроса с 4 възможни отговора, като включиш верните отговори на тема История на България. Като тук освен тема, може да кажете от следния текст и да копирате желания текст. Ето какво ще ни даде ChatGPT. И когато е готов, можем от бутона тук Копирай да копираме този тест и да го поставим заглавието на въпрос. И Smart Test автоматично създава въпросите и отбелязва верните отговори. И това е за новите възможности на Smart Test, като готвим и много други подобрения. Пожелавам ви една много успешна и незабравима учебна година. До скоро!